Ето какво се случи на втория ден от моето пътуване до Дубай. Сутринта станах рано и отидох до Бърж Калифа, за да се видя с една стара приятелка от Корея. Беше страхотно време и седнахме за обяд в един от многото ресторанти до известните фонтани, които обаче за жалост не се пуснаха докато бяхме там. Но поне гледката си заслужаваше. След обяда много исках да отида до известния музей на бъдещето. Сградата е уникална както отвън, така и отвътре, но виждате колко много хора имаше. Да знаете, всички тези хора вече бяха с купени билети и опашката беше поне един час. Отидох и попитах как мога и аз да си взема билет и ми казаха, че може само с онлайн резервация и че такава трябва да се направи поне един месец по-рано. Билетът е около 50 евро, не успях да влезна, така че ако планирате, купете си билет на време. След музея отидох до известната рамка на Дубай, също трябва да си платите около 15-20 евро за вход тук, които аз не дадох, защото вече се бях качвала на високо и просто не намерих смисъл пак да го правя, затова само я видях отвън. Вечерта моята приятелка ме заведе в лобито на една сграда, пълна с апартаменти, но разбира се, скъпи апартаменти, затова и самата сграда си имаше няколко лобита, по етажите, ресторанти и персонал, който да чисти, но не беше хотел, почти съм сигурна. Приятелката ми сподели, че може да влезнете без никой да ви спре и сградата беше точно до Бурж Калифа от страната на сърцето. Ако познаете лобито от видеото, когато минавате покрай нея, може и вие да се пробвате и да влезнете. Това пак е малка тайна и не знам дали мога да ви кажа повече детайли, за съжаление. Нямаше жива душа в това луксозно лоби и си направихме уникални снимки и видеа тук. Накрая нямаше как да подмина най-големия моб в света, затова се разходихме и там. Имаше цял малък японски град в самия мол. Защо не? Видях известните фонтани, от които направо ми се зави свят и накрая седнахме за вечеря отново при Бурж Калифа. Сега вече видях и известното шоу на пеещите фонтани със светлините при Бурж Калифа. Всичко се движеше и светеше в тон с музиката. Цялото нещо продължи около 15 минути. И мисля, че става два пъти на всеки час. Беше наистина впечатляващо и мога да разбера защо толкова много хора празнуват Нова година тук. Планирате ли скоро да посетите Дубай и защо? Споделете в коментарите.